по-брутално! Ето, това беше екстремно, приятели. Започнахте ли да схващате? Да. Какво друго можете? Патрик е експерт в един специален спорт. Гмуркане в дюм! Ура! Това не е екстремно! Колко гнусно! Търкай, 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 търкай! Ето, това е леко екстремно. Не е зле, но драстикалите ще ви покажат как се прави. Стоп! И така, изкуствен